Горещо лято 2000 и някоя, жена ме вози в японска кола. Маранята ни пречи да се придвижваме, държи цигара в края на устата, който мога да видя. Върху кората има банкноти с неясен происход. Казва, че са там по моя вина. Придържам се към това да не обелвам дума и тя заговаря. Искам да не се притесняваш, както мога да видиш, парите идват. Всичко е наред великолепно. Всеки иска да танцува с теб и те мрази. Но какво по дяволите мрази потока? Виждам ги как се насират от страх лицемери. Разминавайки се с тях ми смърди. Си страховете, не помня кога го правих за последно. Опитвам се да ни намеря център, мразя да не ги оцелвам. Носят в сърцевината си сива течност, правя им снимки на вътрешността. Да помня кой да ползвам, за да ми е от помощ. Един от нас ще избяга, няма да позволя да стана за смях, но е спойка от стомана. Нека бъде смяната там. Студен като океански камък, дълбоко поставен, до болка познат. Разбрах, че съм заспал в колата, разбрах го, защото ме събуди. Предложи ми вода и сандвичи, ако съм искал да си сваля обувките.